Здравейте, казвам се Галина и имам неустоимо предложение за вас, най-доброто решение за отслабване. Преди да направите каквато и да е покупка, ви моля да изгледате това видео до края, тъй като ще ви разкрия всички тайни на невероятния IDALICA. Освен това има важни предупреждения, които трябва да знаете, за да не пилеете парите си и, което е по-важно, да не компрометирате здравето си. Пригответе се да откриете трансформиращата сила на IDAL революционна хранителна добавка, предназначена специално за хора като вас, които се сблъскват с разочарование и обезсърчение в опитите си да отслабнат. Време е да поемете контрола и да оставите зад гърба си всички неуспешни опити от миналото. Повярвай ми, не си виновен. Нормално е теглото да се увеличава с годините, но сега имате шанс да обърнете тази ситуация веднъж за винаги. Кажете с Богом на ограничителните диети, безкрайното броене на калории и изтощителните тренировки, които сякаш източват енергията ви. IDALICA е тук, за да ви освободи от този разочароващ цикъл и да отвори вратата към една наистина впечатляваща трансформация. Представете си себе си със стройно тяло, сиещо от жизненост и самочувствие. С IDALICA ще имате мощно оръжие до себе си. Тази невероятна добавка осигурява тласък на енергия, който ще ви държи фокусирани върху целите ви за отслабване, преодолявайки всички препятствия, които ви се изпречат. Със своите мощни съставки за изгаряне на мазнини и стимулиращи, IDL ICA ускорява процеса на изгаряне на мазнини, което ви позволява да постигнете впечатляващи резултати за рекордно кратко време. Почувствайте силата на контрол над апетита си. IDEAL ICA помага за потискане на тези нежелани желания, които саботират вашите усилия и пречат на напредъка. В комбинация с термогенния си ефект, добавката превръща тялото ви в истинска машина за изгаряне на мазнини, което ви позволява да се отървете от нежеланите килограми ефективно и естествено. Вие заслужавате пълно преобразяване, както отвън, така и отвътре. IDEAL ICA е пълен с мощни естествени антиоксиданти, които изхвърлят токсините от тялото ви за бърза и здравословна загуба на тегло. Пригответе се да получавате комплименти за това колко страхотно изглеждате, обличате се уверено и излъчвате заразителна младежка енергия. Но не ми вярвайте просто на думата. Лекарите по света хвалят IDA-LICA за превъзходното му качество и доказана ефикасност. Това е надежден продукт, разработен с първокласни естествени съставки и най-доброто от всичко без нежелани странични ефекти. Присъединете се към легионите от доволни клиенти, които вече женат трайните ползи от тази невероятна добавка. Не чакайте повече, за да постигнете тялото на мечтите си. Времето за действие е сега. Започнете своето пътуване към трансформация с IDALICA, следвайки инструкциите за редовна и правилна употреба. Не забравяйте, че страхотните резултати изискват ангажираност и съм сигурен, че сте готови да прегърнете тази промяна в живота си. Не губете повече време и се впуснете в това успешно пътуване към поздравата, по-уверена и красива версия на себе си. Бъдете част от избраната група, която постига невероятни резултати с IDALICA. Вашата трансформация е само на една крачка. Ако възнамерявате да закупите IDALICA, има важна бележка, която трябва да знаете. Трябва да внимавате от кой уебсайт ще закупите IDALICA, тъй като той се продава само на официалния уебсайт. Този продукт не се продава в Amazon или в аптеките. За да ви помогна, оставих връзката към официалния уебсайт подолу в описанието на това видео. Така че можете да сте сигурни, че купувате оригиналния продукт. Възползвайте се от тази изключителна възможност и гарантирайте IDALICA точно сега с 50% промоционална отстъпка. Хиляди хора по света откриват удивителните ефекти на IDALICA и поръчват до 6 или повече единици едновременно. Не губете време, наличностите са ограничени. Просто штръкнете върху връзката, за да бъдете пренасочени към официалния уебсайт на производителя и направете поръчката. След като попълните формуляра, очаквайте с нетърпение обаждане от специализиран агент, който ще потвърди поръчката ви. Не забравяйте, че номерът може да изглежда като неизвестен, така че внимавайте да не пропуснете тази уникална възможност. Когато телефонът звъни, отговорете без колебание, това е вашият шанс да си осигурите IDALICA със специална отстъпка. Търсенето на този невероятен продукт се увеличава бързо и запасите могат да се изчерпят по всяко време. Не го оставите за по-късно, вземете IDL -ICA сега и започнете да се наслаждавате на невероятните му предимства. Този видеоклип е записан специално, за да ви предупреди за уебсайта, от който се каните да закупите IDL ICA. Освен това подчертавам колко е важно да следвате правилно лечението и да се отнасяте сериозно към здравето си. Не забравяйте, че наднорменото тегло може да причини сериозни осложнения в цялото тяло. Не позволявайте това да ви се случи. Започнете лечението възможно най-скоро и изживейте истинска трансформация в живота си. Искрено сена.